18 акта са за невнесени на време осигуровки на работници в кухните и сервитьорите. А рекордьор е собственик на заведение с 5 акта по кодекса за социалното осигуряване, който е забравил да издължи осигуровките на почти половината си персонал. Управителите обясняват тази порочна практика с намалените си приходи в кризата. Във всички фирми с нарушение продължава изясняването на причините за тях и скоростното внасяне на осигуровките. Приходните инспектори са ставили още 6 акта за нарушаване на наредбата за работа с касови апарати. Традиционните неволни пропуски са несъответствие на наличната в касата сума с маркирания приход на касовия апарат. В сравнение с предни години разликите не са фрапиращи спрямо големия празничен оборот, но подсказва, че търговците рискуват, за да скрият дори малки суми от данъчното облагане. Друг вариант за това са засечените при проверката опити да не се отчита по никакъв начин взетото предварително капаро от празнуващите групи студенти. Освен парична глоба от 500 до 10 000 лева, шестима русенски търговци ще трябва пресрочно да свържат до 10 дни фискалните си устройства с приходната агенция.